Все по-трудно става пресичането на булевард България в Русе. От това се оплакаха жители на квартал Дружба, на които всеки ден им се налага да минават оттам. Положението станало направо невъзможно, след като преди по-малко от месец местната власт взела решение за затваряне на пасарелката за пешеходците от съображение за безопасност. Още преди 2 години обаче хората поискали пасарелката да се ремонтира, като тогава комисия преценила, че може да се ползва. От тогава периодично властите само обяснявали, че има проект за реконструкция. Преди 2 години официално изпратихме писмо до областния управител и кмета, получихме отговор от тях, че се предвижда по съответния европейски проект, европейска програма, тя да бъде покрита, ремонтирана и така нататък. В момента тя е в състоянието, в което беше и преди 2 години. И писмото, ако разменим датите на двете писма, които получихме като отговор и от кмета и от областния управител, повярвайте, няма да има значение кое кога ни е изпратено. Отстрани перило, ще падне върху влак, ще мине, там е такива дебели жици ток. Ще стане късо, ще убие някого. На вас ви се налага да минавате оттам? Аз се обадих, те сред мен да затвориха, ама нищо не правят по него. Зимата за какво говорим? Тъй като в момента пасарелката е затворена, хората от квартала и децата от училище Елеко Константинов заобикалят през гарата. Преди това обаче трябва да притичат през мизерните подлези на булевард България, където пада мазилка и капе, дори когато не вали. Тук ме изстрах и в Олен подлез също много ме изстрах. Там защо? Защото отгоре пада и тече върху главата. А тук по същия начин? А тук е по същия начин, не виждате отстрани. Може ли такова нещо? Аз за какво си плащам данъците в тая държава? Миналия месец паднах точно тук на тези стълби. Не знам, не можах да взема добре височината, кръка ми и паднах. Какво се случва? Навън не вали, но тук вътре вали. Нали знаете, вижте, че защо, как да още да отговарям, не дразня се вече. От общината обясниха, че до няколко месеца пасарелката би трябвало да бъде отремонтирана със средства по програма Транспорт.